Така, здравейте хора. Айдай. Цъкаш F на хората да залягат. Шо дай бе, Не копеле. стреляш. Абе легни бе, педерас. Фу ме гърми бе. Тук има полицаи. Ту. Умри, копеле. С 1 и 2 сменят оръжията. Ту. Умри. Ама, види, знаеш какво, като цъкне на някой човек F, нали, на някой като полицай, кой като се предаде не го стреля. Умри, копеле, умри в гърч. Как се говори? Как се говори, човек? Умри в гърч, вика. Аре, залягай, бе. Долу залягай, че те гръмна, бе. Долу на земята, бате, долу на земята. Аз сменям двойката, е баса. Аз не. Цъкам с калашник. Има камера. Добре хора, ние играем Payday, както забелязвате. Аз се катеря по някакви стълби, Бо се прави на мангал. Навили му за първи път, така че... Аре! F! Долу. Циганин. Мръдни бе, мръдни. Долу бе, циганин. Това е за полицията. Не мога да излезна. Нека едва ще ги снайперирам, защото съм про. Ама има и снайперисти тук, да знаеш. Къде отида? Горе ли си? Да, сега ще ги снайперирам. Аз съм долу, защото тук обирам амуниции. Тук някой е метнал такова за амуниции. Сега си има амуниции. Имам 3 белезници, му фанаме някой. Аз ще гръмна. Не дей, защото теб ще гръмна после. Взимам ли ти кръв като одрам? Не знам. Дай да тестваме. Мале, вземеш ли ми кръв с един хедшот си? Не. То минава през тебе. Така, значи не дай да убиваш цивилни, защото ни взимат от парите. Давай дай да ги избием. Не бе, не дай тук някакъв... Не, той е жив. Идва, така. Мале, Аз аз предчитам пищачето, защото се чувствам като хитмен. съм някакъв снайпер. Да знаете, че аз съм дала сме герой. Так. Играта е Steam версия. Так. Да не кажете, тя бах ти пиратите. Ще ми пълни копелета. Давам пари за нищо, аз не съм дал нито едно левче. Нищо. Так. Умри. Те ни ги подариха като такова, ма нищо. Аз му подарих на Боби, те дадоха една на мен. Те не са ни подарили точно. Аз... Да, за АВП бум там в CS. Умрете, копеле. Ей, цигани, куче тръщи, бе. Ай за парите, бе. Стой, бе, тук, като свърши дрила, Умри, копеле. като свърши дрила, сега ще кажа още 14 секунди, като свърши дрила. Макс, бе. Аз съм горе, вие къде сте? Като свърши дрила, после има един термит. Ма те тук някакви термити ма гонят, някакви огромни човеци. Верно ли? Да. Някакви огромни човеци. Аз имам малко кръв. Какво е това, бе? Слизи долу, че ще умреш. Те ме виждат през димката, бах ти хакерите, бе. Пази са... От дрила трябва да го рестартирам. Какво е? Трябва да рестартирам дрила. Кой? Дрила! Какво е това? Бормашината. Това бормашина ли е? И аз ще го пробием така с ръце. Не можеш. Ти си сигурен ли си? Така с ръце, ела си вземи амуниции тук от чантичка, де цвети в зелено. Аре, лягай долу, бе, циганин. Трябва да цъкна, а не? F задържаш. Откъде ме стрелят, бе? Аз ги тафих, изчезвам. С удръж. С оръжието. Умирам. Умри, копаленце, видях та. Аз извадих емката, братле. Давам вече. Ами от някъде ме пилка. Престанете те виждат. Скрий се, човек, ще умреш. Аз съм се кашето. Гледай, бе, гледай ги какви са, бе. Задръж дясно копче, по-лесно такова ще се прицелваш. С помпа ли ще ми стреляш ти, бе? Бати копеле. Не цивилните, бе! Аз ли, бе? Да? Да умира, бе. Не, взимат ми парите, иначе аз бих ги избил всички до един. Братле, ко става, бе? Откъде ма бия, бе? Бах ти копелецата. През димката те виждат. Това е компа ми, умри! Още 15 секунди бързо. Просто там като стигнем ще метна едно такова за амуниция. Идем.
Аре, пробивай са, бе, да теба обор машината. Точно е, аре. Аре, бързо, бързо. Браво, че аз го стрелнах, бе. О, сега тук ще... О! Вили, нали знаеш, че тръгнеш по камерите, кога видиш камера? Е така... Хедшот. Ако съм неточен, така... Та игра е много неточна. Да знаеш, че е така. Сега като сложим термита, ще почне да излизат през асансьорите. Айде да умри, бе. На мен те ми взимат кръв, бе. Сложих термита. Стой, аз не съм при вас. Що? Ето май. Мъртъв ли си? Не, бе, ето май. Какво то с термит, бе? Па термит. Ма що прави? Ма ще прави. Разбива там по да го разяжда. Виж, тук долу е банката. Това е тук до банката. Тук долу са всичките пари и ние трябва да ги вземем. Е тук долу. Ама ще го разбием. Не можеш. Пил. Добре, стой сега тук ще метна. Идвам да си взема, стой. Взим си муниция, аз сега си я метнах. Стой. Задържаш F, просто ти се зареждат на двете оръжия. Си стоим при нея. То цигани тук се прави много интересен. Добре. Ай, стани, бе, копеле. Там ли са, бе? Та. Ще какво да игра просто. Не си заслужава да си я купите. Не го, бе! Не бе, ти ли го уби, бе? Що е, какво трябваше? Значи си добър тле, цъкнах му, нали, стрелнах го, после му цъкнах Хеф. Нали, той беше ранен. И аз такова. И после така цъках Хеф и той си взе белезниците и си ги сложи. Аз го накарах си сложи белезниците. Сега като някакъв стрелни го и цъка шеф. Цък шеф няколко пъти. Става си оръжието и Добре, бе, не имаме някакви секунди, май. Какво става? За термит. А онова там изяде всичко. Аз наперисти, бе, човек. Аз отивам при него, отбасам го. Аре, гори малко такова. Знаеш, сега ще излети от сансьорите. Аз басам ги. Че ги издревим. Бал съм го. Те са като термито. Няма да слагам музичка на този клип, защото няма смисъл. И аз, защото ми пичове и се правим готини. Не, няма смисъл просто. Аз стигам за кръв. Каква кръв, бе, аз съм пълен. Добре, значи, който хареса играта Unturned, да ми пише по скайпа да играем, че това е Евила. Спре много готини. Са много готини, не играят такива игри. Виж ли? Ето, не се предава. Къде, бе? Той някакъв малдрия тук, педерас в нашите. А то откъде има брат, бе, брат? Лоялен. Каква брадва, бе? Как би така, бе? Една тиска. Изискам. О, купля. Фак, стреляха. Къде? Ни. Бе, братле. Той термита вече изгори всичко. Тук тия па... То вече трябваше да излизат през прозорците. Прозорци. Тук, това е у нас. А не прозорците, а това. Влизам си от стаята и тук два компютъра. Бум! Влизам си онази тук. Ето вие са. Бум! Троши. Телефон. Аре, вили идват. Еми. Идват. Еми нищо не идват. Аз ще стягам тук този термит. Да, ма сега като излизат тежки артилерии и почна да ни стрелят Нищо с... ще ги отстрелвам аз. Ма не, те хващат с токи, ти не мога мърдаш. Айде, бе. Трябва да ги убие, за да те Ще ги спасят. убия. Разбираш ли? Аре, бе, брат, това, Искам какво стана асансьор. с него, бе? Да пуснем асансьора, бе. Ела така сега качим с асансьора. Какво стана с това, брат? Вика тук у нас, тук има два компютъра, влизам си стаята, бум. Охо, копелето му от такова. Касто с синя маска. Дала с фътало, бе. То си я купил. Отваряй сега, бе, бат, Георгие. Това е. Маската. Да, знам тия пакове как ги взимат. Купуват си. Купуват си ги, да. Си купа някой. Аз бих си купил по-скоро втората част пък. Ма ние втората ще играем. Като си я взема. Бе, аз. Ги два Си- поне с копелета. Аз тук ги стрелям в лобито сам. С хеликоптери идват се спускат тук.
И аз съм при теб само да ти кажа. О, фак. О, много са. О, фак. Не знам много, де. Ма, аз исках да дойда някакъв такъв по-обикновен полицай да може. Ела, ако искаш тук, ако те и трябва кръв. Някакъв по-обикновен полицай да мога да го такоме. Хелвам се. Ама аз тук умирам, ти се хелваш. Къде бе? Аз ги избих, не нужда. Но си слаб, не мога да играеш. Знам, аз игра за първи път. Аз па за втори. За трети. Ето също. Остана ли се, бат Георги? Добре, айде Да, бързо, отсад трябва да скачаме, взиме парите, бързо скачай. Чакай бе, взимно. Бързо събираш парите! Знаеш какво е забавно? С кого ги събираш? Задържаш F. Уху! Събери тук отстрани. Цъкаш F. Ти отстрани никой не ги събира, аз ги събирам единствено. О, аз дигнах четвърти Аз събрах ти отстрани всичките. Аре бе! Това нашия май го убиват, брат. Да, не заеби го. Не ти трябва. Ека, бре. Как на чантата F, нали или Г? Не знам, то не трябва. Май автоматично сме ги взели, не знам. Да, ето взирахме ги. Аз взех ли чанта? Взелих май. Не. Г се взима чанта, бе, помяр. Абе, не се взима вече никой не носи, бе. Бат Георги, чакай тебе! Прадня. Не ме оставяй тебе! Не те оставяме, бе. О! Умирам! На къде трябва да бягаме, бе? Мамо, къде си, когато ми трябваш? Ами, трябва да избягаме от банката. Ето кога играхме с брат и умряхме всичките. Взимай на пиштола по-бърси. Ама тук са ще трябва калашка. Емката. Емката, същото. Ето, скочи, аз го затренах в крака. Айде се измъкваме, бе. Това си. Нека фъргят, какво иска да прави. Айде, ръж. C4, къде е? Аре, бе. Качиме горе да заложиме C4. Как се качва горе? Мамка ти дева тема снайперира, бе. Мах се оттам. Аз си гледам снайперите на тези педераси, бе. Айде, идвам. Как да събирам оръжията, бе? Залагай бомбата. Готово, заложихме. Беги от тук. Къде, бе? На къде, бе? Ето. Аре. Бум. Имаме 3 минути да избягаме. Тя каза бум. Бау. Ама аз съм обърках, бе. О, мале, тия колко са гадни. То не казали булдозър с пистолет. Ай следвай го то с педераз, бе. Не се. Шит. Идвам. Аз те спаса. То спасявам те. Аз ви наебах буквално. То те спаси. Айде. Къде са, бе? Аз обърках. Айде бързо. О, мале, не така! Браво, е. Бързо, бе, на къде, бе? Ето го бус. Сега трябва да сме всичките тук. Само това копеле ли ще чакаме? Айде, идвай, бе, помяр. Цигнин. Аре, бе! Е. Взехме нивото. Бие го пари, бе. Точно 850 хиляди сме взели. Добре, хора, ние сме пълни помяри и това беше края на клипа. Добре, това беше от мене, сега ще видите другия клип. Виждам.